За яркия образ на главния герой Петър в представлението Ботушът по едноименната пиеса на Лило Петров с режисьор Стоян Радев ГК, актьорът от драматичния театър Стоян Бъчваров Константин Соколов беше отличен с три награди. Награда Варна, награда Аскер за главна мъжка роля и награда на Друмевите театрални празници за мъжка роля, споделена с Николай Бошков и Недялко Стефанов. Здравейте и добре дошъл! Здравейте, добре заварил! Къде са наградите? Очаквах да ги донесете, да ги видим. На сигурно място са. Така, Старозагорец, доколкото разбирам, с награда Варна. Поздравления за успеха. Благодаря много, да. Ами, странно е, но колкото съм Старозагорец, толкова съм и варненец вече, понеже времето, което съм живял в Стара Загора, всъщност е по-малко, отколкото съм живял във Варна. Така че може да се каже, че съм наполовина Старозагорец, наполовина варненец. Как оценявате три награди в рамките на една година? Ами, направо не мога да го осмисля още, че имам въобще три награди за този образ. Много съм щастлив, разбира се, и не съм очаквал такова признание. Наистина не съм очаквал. В какъв момент дойде за вас тази роля? Ами, смятам, че дойде в много подходящ момент, понеже имах необходимост да изразя по някакъв начин себе си, по начин, по който не съм го правил. И точно това стана с тази роля, благодарение на Стоян Радев, който режисира прекрасно това представление. И просто всичко се нареди някакси от само себе си, ролята стана. Аз си спомням пресконференцията преди премиерата на Ботушът и тогава основният ни въпрос беше към ваш колега, към Недялко Стефанов. Как успяхте да осмислите тази епоха, която е достатъчно далечна от вас в социално-политически и исторически план? Ами, ровихме се доста в всякакви източници, до които можехме да се доберем, но в крайна сметка режисьора искаше колкото се може повече да избягаме от политическия контекст. Разбира се, това е доста невъзможно в тази пиеса, но в крайна сметка това беше най-важното за нас, да погледнем душите на тези хора и да ги разгледаме не толкова в политическия, колкото в душевния план. Радев използва един цитат от Радичков, който казва, че децата са ангелите на света. И това беше някакси нашата отправна точка. И идеята беше, че как този ангел се превръща в един сатрап, какъвто е Бачи Пеев, героя на Ники Бошков. Що за образ е вашият герой? Ами, той е събирателен образ на всички жертви и потърпевши изобщо от жестоките репресии на комунистическия режим. В общи линии така събирателен образ, но и много, много, много предизвикателен, много голяма отговорност беше. Но в крайна сметка аз не си давах много сметка и слава Богу, защото ако си давах сметка колко важно е това да бъде преживяно вярно някакси, сигурно щях да се притесня много и да не успея да се справя. Има ли постановка на Ботушът във Варна до края на театралния сезон? Не, няма. За нас театралния сезон почти приключи. Остават репетиции до 15 юли. Няма. Следващия сезон със сигурност ще го играем. Вече на есен. Да. Откъде е у вас връзката с театъра? Днес четох интересни неща, как в София, в Академията са ви оставили на поправка, дори по театър. Да, по актьорско ме остави професор Красимир Спасов. Ами, връзката с театъра стана доста случайно, всъщност, понеже исках да стана палеонтолог. Тогава нямаше палеонтология в България. Исках да стана археолог. Но не ме приеха в Софийския университет, кандидатствах. И след това една много странна случка, която още не мога да си обясня защо така постъпих, когато следващия изпит беше в Пловдивския университет, там имаше археология. И аз отивам с влака от Стара Загора, обаче съм си забравил входната бележчица с номера. И във влака се сещам и се обаждам на майка ми, викам: мамо, забравил съм си входящия номер, не знам дали ще ме пуснат. Тя вика: аз ще ти го издиктувам, ти питай дали ще те пуснат, ако може, нали, на изпита. Викам: добре. Изобщо не отидох до университета. След известно време се обадих и казах: не ме пускат. Защо го направих?
Все още нямам отговор, не знам. Не знам защо го направих. И оттам идеята е, че това бяха последните изпити, т.е. последните изпити кандидат-студентски възможни бяха в надвис. А в нашето семейство баща ми е с две висши образования, майка ми беше с едно. И някак си беше, аз винаги съм искал да уча да висше образование. И надвис остана като последен влак, както се казва. Никога не съм си мечтал, не съм допускал, че мога да стана актьор. Но обстоятелствата ме принудиха да се опитам и то пък взе, че стана. Явно е имало как и защо да се случи, да. И такава Варна, доста приятна изненада и за вас в личен план. Да, всъщност дойдох във Варна по любов, както се казва тогавашната ми приятелка и сегашна майка на моя син Валя, забременя и нещата поеха в тази посока. Решихме, че ще живеем във Варна и така се случи. От тук на къде, Константин Соколов, от тук на къде, какво репетирате в момента, върху какво сте съсредоточен? Ами в момента репетираме Последното изкушение на Христос на Никос Казанзаки с режисьор Стайко Мурджев. Премиерата е на 2 септември. За сега това, от тук нататък вече има много проекти, които предстоят до края. Проекти, така е, нови представления, които предстоят следващия сезон. Не съм правил планове. Знам, че искам да репетирам. Това е, което знам. Искам да продължам да играя, защото се усещам в много добра форма и искам да продължа. Чудесно. Какви роли искате вие? Всяка роля е добре дошла. Наистина, аз нямам проблем с каквато и да е роля. Вече някак си задоволих моето его, ако мога така да кажа, с 3 награди направо, не мога да повярвам още наистина. Така че всякакви роли са добре дошли. Аз обичам всякакви предизвикателства на сцената. Има ли го така при вас този момент, тази амбиция към главните роли или някак си... Разбира се, че го има. При всеки го има. Няма как да го няма. Затова казвам, че по някакъв начин задоволих своето его с тази роля. А и сега в сегашните репетиции на Последното изкушение също имам доста голямо предизвикателство. И много съм доволен и щастлив. Разбира се, не е разочарование, когато не получа главна роля. Всяка, както казах, всяка роля ми е интересна и се стремя да ми е интересна. Чудесно. Какво обичате да правите в свободното си време? Интересен разговор имахме в времето преди предаването. Затова повдигам тази тема. Много, най-много обичам да ходя за риба. Умирам да ходя на риболов. Дори изкарах капитански курс. Имам право да управлявам кораб до 40 брутотона, само с идеята да мога да си купя голяма лодка и да влизам в морето да ловя риба. Имах голяма лодка, вече нямам, наложи се да я продада, понеже нямам време да я използвам. Но да, това е едното, което много обичам да правя. Другото е да къмпинговам. Много обичам лятото да къмпинговам на море, в планина, където и да е, навсякъде. Как виждате връзката си с свободата и с природата? Това е неизменна част от моята вътрешна природа. Аз имам много голяма необходимост да бъда навън, да имам свободно време, за да се наместя в този свят, който понякога не разбирам. И обичам да си взимам моето свободно време, за да се наместя, ако мога така да се изразя. Много свободата за мен е едно от най-важните неща. Да имам право и да имам време за себе си. Да го използвам така, както аз искам. Какво бихте казал на хората, които да кажем, хайде не никога, но изключително рядко или преди много-много години са ходили на театър и никога не са били на диво къмпинговане? Какво пропускат те? С театъра определено пропускат най-много. За дивото къмпинговане не знам, но с театъра много пропускат хора. Ходете на театър. Това е най-прекрасното, едно от най-прекрасните изкуства. Всички изкуства са прекрасни, но театъра е живо изкуство. То несравнимо е. И е много важно, че учи на ценности. Това е най-важното на театъра, понеже както всяко друго изкуство, но театъра също до голяма степен учи на ценности, за да не се убиваме по улиците като някакви хора, които не знаят защо съществуват на този свят с автомобили, блъскаме хора. Това може много лесно да се промени. Просто хората трябва да ходят на театър.
А можем ли да приемем, че връзката с природата, въпреки и дигитализацията, и така технологичния свят, в който живеем, няма как да бъде прекъсната именно заради хора като вас? Разбира се, че няма как да бъде. Слава Богу, има много хора, доколкото виждам, когато ходя да къмпингувам насам натам, които не искат да се откъсват от природата. Но е много важно, не откъсвайки се от природата, да я запазим, защото, за съжаление, на много места е много мръсно. Изключително много буклуци навсякъде. Това искрено ме очудва, че... Да, на дивите, на местата за диво къмпингуване особено е много мръсно. На централния плаж във Варна е много мръсно. Няма да забравя, сина ми беше на 2 години, мисля, и бяхме на плаж. И по едно време гледам, или на 3 години беше, не знам, и по едно време гледам детето си играе с нещо фас. И като се изнервихме, двамата с майка му и с малкия, започнахме да събираме просто фасове. Няма да ви кажа за 5 минути колко фасове изхвърлихме. Събрахме и изхвърлихме. Просто ходете, свързвайте се с природата, хора, но я пазете. Пазете, защото тя е... Това сме ние, реално. Ние сме благодарение на природата. Константин Соколов, благодаря за гостуването. Живот и здраве на есен. Стискам палци отново да се виждаме само по хубави поводи с вас. Благодаря, да.